Хората с сърдечно-съдови проблеми попадат в най-рисковите групи при заразяване с коронавирус. Затова особено на възрастните сред тях се препоръчва изолация. Те обаче са и тези, които продължават да постъпват в болниците за спешни операции. За лечението им по време на пандемия и готовността на частните болници в София също да поемат заразени, разказваме в репортажа. Иванка от групата на възрастните хора с придружаващи заболявания. Преди дни в ситуация на пандемия е оперирана от инсулт, а вече е на крака. Получих тромб в десната сънна артерия. Вчера ми направиха стенда. Днес, както виждате, съм на крака. Инсулта лечи ли ми? Аз си помня, разсъждавам си. Не се оплаших от това, защото епидемията си епидемия, тя идва и си отива. А лечението е благодарение на тези хора, които полагат толкова много грижи и безсънни нощи за нас. От болницата, в която лекуват Иванка, разказват, че операциите на хора със съдови проблеми не спират, въпреки коронавируса. Именно тези пациенти са и сред най-рисковите при заразяване. Те са най-често хронични и са с много, много негативна прогноза сами за себе си. И като се добави един коронавирус, то резултатите обикновено не са добри. В този смисъл трябва да се пазят много. От друга страна, не трябва да се случва така, че пациента да се спаси от коронавирус, но да загине от сърдечно-съдово заболяване. А въпреки, че болницата е с профил сърдечно-съдови заболявания, тя е в готовност да поеме и случаи на заразени с COVID-19. Имаме бързи, бавни диагностични тестове, имаме изолатор и така нататък. В смисъл, имаме готовност да лекуваме по време на епидемия. И всъщност така трябва да функционира всяка болница. Междувременно се препоръчва на най-възрастните с придружаващи заболявания редовно да са в контакт с лекуващия си лекар. И въпреки, че пълното обездвижване не е полезно за тях, заради заразата е по-добре трайно да останат вкъщи.